Здравейте отново. Може би си питате какъв този нож пред мене. Ами, не за друго, ами за отварянето на ново тесте. И този път Bicycle Tattoo. Ето така изглежда опаковката. И направо да я отворя, защото блести от нейлончето. В принцип има лента, която се дърпа, но точно това тесте малко гадно е станало. Това директно го отварям с ножа. И ето е опаковката. Както виждате, отпред е доста шарено. Самата кутийка е доста шарена. Както се вижда, с червено, зелено, тук синьо, оранжево, жълто, всякакви цветове. Но това ще го прегледам в close-up, т.е. в близък план. Когато разглеждаме и отзад картите, ще направя и отпред на кутийката. Отстрани какво виждаме? От едната страна пише Tattoo. Ето, не знам дали се вижда. От долната страна имаме баркод, с който разкрива тройка пика. Не знам дали е фокусирало, но тук пише Three of Spades. Малко повече се вижда, отколкото при Tally Hole Viper. Както виждате, тук все едно е част от баркода, а тук някакси се вижда повече. Тук има тук има Poker 808 и най-различни детайли. От другата страна пише Air Cushion Finish USA. Отгоре виждаме Poker и Yin-Yang знак, който ще видим и на гърба на картите. Така, да ги отворя. Имаме на кутията, имаме още едно разкриване на карти. По-точно една карта, петица с пътия. На тези, които не знам как се казват точно. Страничните капачета. И сега да изкарам тестето. Да, така. Какво получаваме? Има още една карта. Така, получаваме някаква рекламна карта. Playing Card Designer, Steven P. Rooks, Mystic Magic, Hotmail. Може да му пишете на него, ако не знам точно с какво се занимава този човек. Явно прави карти. Друго какво получаваме? Не от тази страна, а от тази. Получаваме една магическа карта, шестица и четворка с пътия. В тази светлина много свети. Това за какво се използва? Ами, мисля, че ето така се прави. Така е четворка с пътия. Ако се хване по този начин, е шестица с пътия. Ето така. И може да се правят различни фокуси с тази карта. Може да използвам, дори може да измисля някой фокус с нея. Получаваме два жокера. Така. Дали се разкрива карта с тях обаче? Само да погледна. Защото не съм гледал, наистина не съм гледал други клипчета с това тесте. За сега ми изглеждат напълно еднакви. Ето ги жокерите. Много цветни. Това са за хора, които не знам, просто харесват различни цветове. И ето го Сото Пика, което също може да погледнем отблизо. Ето го първи поглед отблизо. И какво е интересно за тези карти, че всяка боя си има различен цвят. Пиката е розова. Ето така. Карото е зелено. С пътията синя. И купата е жълта. Ето така. Отзад тестето изглежда по този начин, но ще го видим отблизко.
За самото тесте, какво мога да кажа? Изглежда ми доста по-меко, между другото. Това ми беше първото впечатление. От дори използваните ми карти Bicycle. Ето тези. Не, може би тези са по-меки. Но като ново тесте нямат нищо общо с примерно Bicycle, Tally Hall Viper тестето. Добре се разтиват, но са доста по-меки. Това на отделна карта ми се струва доста мека. Това е мое наблюдение. Ето вижте, огъва се. Но като цяло са хубави карти. Но нещо не става хубаво. Аз имам като за сравнение тези, които дори съм ги ползвал. Вижте какво хубаво ветрило. Аз дори не мога да правя ветрило с тях. Гордо остава. С тези нещо не иска. Но така е. Розетката и тя нещо не иска да стане. Но като цяло интересни карти. Може би за обикновени фокуси са по-лесни, защото дава лифта може би ще е по-лесен с тях. Поради това, че са по-меки картите. Самия дизайн на тези карти е абсолютно същия. Като обикновен Bicycle, просто с малко по-цветни. И това е. Сега ще гледнем отблизко дизайна на картите отзад и на кутийката отпред и може би и на жокера. Ето и на жокера. И ще се върнем след това. Така, здравейте отново. Сега ще ви покажа отблизко картите Tattoo и по-точно на гърба. Какво виждаме? Черен дизайн с има бордър, т.е. рамка, бяла и червена, ето както може да се види, бяла и червена. Това е двустранно тесте, т.е. ако се обърне наобратно, би трябвало да изглежда абсолютно по същия начин, т.е. да не се разбере на къде е обърната картата. Какво имаме? Имаме 4 жълти кръгчета в 4 края, които са направени с едно от тръни, поне така ми изглеждат. После имаме 4 сини, като гущери или като саламандър, дракон, нещо такова. Езика им излиза, ако може така да се види. След това имаме орнамент като огън, който излиза от два кръга инь-ян, които на мен ми изглеждат като кости от някаква хищна риба, която предполагам, че не съществува, просто така изглежда. И 2 черепа, които имат златни зъби и доста флорални елементи. По черепа има цветенца, различни орнаменти, по-такива дамски, ако мога така да кажа. И отзад имаме като нещо избухващо с зелена светлина. Това е общо взето. Интересен дизайн, много цветен. И може да не се хареса на някой, може други да го харесват. Така, сега да преминем към жокера. Ето така. Малко да... Ето по този начин. Отзад имаме пак същия взрив, този път в розово. Имаме един кръст с различни орнаменти и отново същия череп. Нищо особено. Другия жокер е абсолютно същия.
Извинявам се, ако не съм открил някакви интересни неща по картите. Така и асотопика. Ето така. Асотопика е този път с зелен взрив, така да го кажа. Има по-различен дизайн на пиката от останалите пики. А-то е написано с интересен шрифт. И самата пика, асопика, може да го видите по средата с розови орнаменти отстрани. Тук пише The United States Playing Card Company, Made in USA. Така, и сега кутийката отпред. Ето да фокусирам така. Виждам пак същия череп с някакви розички отдолу. Тук някакви крила оранжеви, запаляне с огън и много интересни орнаменти около него в бял цвят. Клонки, цветенца и различни неща. Може да го разгледате. Както казах в предишния преглед, когато преглеждах Tally Hall Viper, интересно е да се загледате отблизко в тези карти, защото хората, които са ги правили, наистина са вложили много труд и би било жалко това да бъде пренебрегнато. Затова се заглеждайте в картите дори един път, просто е така, като си ги купите, да се насладите на красотата на картите. Интересно сега видях, ето тук пише да фокусира камерата, Rux Design, както беше и рекламната карта и както виждате двете ота са написани с пътия и пика. И сега ще се върнем към началното видео. Така, сега след като сме видели и отзад дизайна, последни думи да кажа за тестето. Интересно тесте, доста пъстроцветно. Ето така, като направите тази светлина, значи ето вижте колко е цветно, розово, всякакви цветове. Ето така. Малко ми е трудно с осветлението, затова ще ми извинявате. И не знам точно къде да правя спредовете, за да не се отразява светлината. Но да не излизам от темата. Сега видях това. Така. Като цяло интересно черно тесте с черен дизайн. Отзад хубав гръб имат карти, но аз не бих го използвал чак толкова много. Може би е по-скоро като колекционерско тесте, защото е прекалено цветно и хората може да си помислят, че правите нещо различно. Не различно, а че използвате магическо тесте, а то всъщност си е напълно нормално. И това беше представянето на Tattoo Deck. Благодаря ви.